се и битко губи. Ама ти къде се губи? Де? Смерях всички. Дърпи си после да гледаш как губи. Е, да бе, да. Някак мукал. О, но всички са тука. Още един има. Nice. А бе, дете мята смолк уе, бе. Смолк уе, бе, биде. Та-па-па-та-рей. Айде, 30 минути. Шит. Глупак. А, битко. Тие напуснаха всички бе, бача, аз ще бе си. Ава, нас е. Педро. Аз се предадох. Аре бе? А, той е пуснал вод, пък не се е предал още. Ти епа, майк, какво ме? Аз му го казах. Ули, ще сгубим бе? Хо. Долу се, ляпи. Това до мен е разчекна, това е разчекна. Аз му разпъдя с бомба. Как? А, той аз, те има игра. Е, ако ти ни стреляш с блоцки така през смолка, някак ти напред... Някак ти става пред него човек. Направо му убия главата и това. Това само се покази. О, кой ма стреля, бе? Серьез? О, шорт, ти е, бро, ма, шорт. Шорт. Замай тая бомба, топе. Катония, залагаме, залагаме на шорта. О, на мид. О, на топе. Ахей! Пусек, дай пусек, ножи, бе, братан. Ама колко е спирен за...